Назначението на Грэм Потър в Челси има две страни. От едната можем да открием ентусиазъм и огромно любопитство, защото човек без големи постижения като футболист, който е започнал от самото дъно на треньорската професия в четвърта шведска дивизия, сега застава на един от най-горещите постове. От друга страна обаче, всичко това поражда стандартните съмнения, че той може да бъде успешен на толкова високо равнище. В този епизод ще опитаме да ви разкажем за начините по които Грен Потър може да промени статуквото на Станфорд Бридж, както в състава, така и като цяло на клубно ниво. Ще обърнем внимание на необикновения му научен подход към футбола, съответно и на неговите тактически идеи. Започваме на Борда Гейм, останете с нас! Здравейте, аз съм Ники, а вие гледате канала Board the Game, който се превръща във все по-приятно място за дискусии по най-популярните футболни теми и не само. Ако искате да се убедите сами, то станете наши последователи натискайки върху бутона Subscribe и оставете коментара си по темата под видеото. Аз с радост ще го прочета и ще ви отговоря. Започваме развитието по темата с последни уточнения по въпроса защо Челси избра Потър. Много благодарим на всички хора, които оставиха мнението си под видеото, свързано с уволнението на Томас Тухил от Стамфорд Бридж и най-вече на тези, които ни споделиха, че новите собственици от Съединените Американски щати на Челси просто са искали начало на отбора да имат менеджер, който притежава уменията да развие техния проект в дългосрочен план. Тоест да развие не само отбора, като по-добра игра, като зрелищен футбол, като победи, солидни резултати, като купи и трофей, но да има идейно участие в развитието на клуба в дългосрочен план. Явно, че Тот и компания са загубили тотално доверието си в Томас Тухил, че той може да свърши цялата тази работа. Новия менеджер трябва, поне спрямо изискванията на американците, да работи в синхрон с всички в ръководната стълба на клуба, така да се изразя, с всички ръководители, с всички важни фигури, именно по американския начин. Като идеята е да се създаде една хармония в ръководството на клуба, всеки да се разбира с другия и това да води до добра атмосфера, а сякаш с Тухил такава нямаше в последните месеци изцяло в Челси, докато сега с Потър това е нещо свежо, някакво ново начало изобщо за, за всички шефове, така да кажем на Станфорд Бридж, не случайно и сега Грен Потър има важно участие при избора на спортен директор например, което показва каква е идеята за ръководене на клуба. Разбира се, Челси не може да даде шанс просто на някой талантлив менеджер, който е показал добри, интересни, иновативни неща, но не е постигнал нищо сериозно в кариерата си, защото все пак, докато процеса за развитието на клуба върви, трябва да се гонят и добри резултати. Някои от вас ще кажат, че Потър какво толкова е постигнал. И да, няма гръмки и трофеи, и купи, титли и така нататък, но да не подценяваме това, което направи в Швеция с кромен клуб, като Йостерсон, от който изкачи от Ниво чак до европейските а, клубни турнири, а пък и имаме случилото се с Брайтън през последните години директно пред очите ни, което е доказателство все пак за неговите качества. А новия менеджер от една страна трябва да е различен от Томас Тухел, като идеи, като поведение, като способности, но пък и подобен, и то доста подобен. За да може да има последователност в отбора, имам предвид най-вече тактическа и игрова, защото така прехода от един менеджер към друг се улеснява, разбира се. А макар и за някой от вас да звучи озадачаващо, но Брайтън и Челси всъщност не се различават твърде много като игра. Дори ако погледнем скоростта в атаките на двата отбора, т.е. в а Брайтън на Потър и Челси на Тухел и средния брой подавания за нападение ще открием много идентични стоености. Можем да открием прилики, при играта в защита, изобщо в много от нещата, които двата отбора правеха, което би трябвало да помогне на футболистите, както и за стабилизация и за това Челси доста бързо да свикне с новите идеи, това, тези нови неща, които ще вкара Потър в отбора. И да не забравяме, най-голямата прилика е, че както Тухил така и Грен Потър опитва да и обича да придава широчина в играта на своите отбори, използвайки трима централни бранители, така наречените халфбекове и негова любима постройка също е 3-4-2-1, каквато е а, тя и за Томас Тухел. И това разбира се е страхотно и за селекцията, защото когато правиш такава менеджерска смяна, седмица след края на летния трансферен период, селекцията вече е направена, трябва да знаеш, че новия менеджер може да разполага с тези футболисти и да свърши добра работа с тях, а не да използва тотално различна постройка и да каже, и тези не ме уреждат и това е причина за по-слаби резултати в началото. Иначе казано, не бива да очакваме Челси е да играе коренно различен футбол при Потър спрямо това, което гледахме при Тухел. По-скоро трябва да очакваме, че с новите си идеи английският наставник ще доразвие започнатото от своя германски предшественик. Да ви призная, у мен все повече се създава впечатлението и усещането, че теки все повече информации, че смяната е напълно логична и тя е била планирана от ръководството на клуба, просто се изчаквал удачния момент, такъв се появи след слабото начало на сезона. Защото се оказва, че Грем Потър е забелязан от ръководството на Челси, от Тод Буели и неговите партньори, още при разговорите за евентуален трансфер на Нейтан Аке през от Манчестър Сити в Челси. Вероятно помните, че имаше такива информации. Оказва се, че Аке и Потър са представители на една и съща менеджерска агенция. И тогава собствениците на Челси са се запознали с личността на Грен Потър, той буквално им е бил представен. Явно, че и той започва да търси това следващо стъпало и го открива сега в случая на Станфорд Бридж. И а, Тод Буели и останалите около него са били впечатлени от биографията на Грен Потър и от факта, че той е развил всеки от своите отбори, от съответно всеки от клубовете, в които до момента е работил. Сякаш това не може да се каже точно за Слонси, защото там а, периода, в който работи е само една година. Но ако оставим на заден план биографията и това развитие на отборите, всъщност собствениците на Челси са били най-впечатлени от чисто човешките качества на Грэм до тук в поведението си извън мачовете, Грен Потър сякаш най-вече изпъква със своята скромност, с това, че изглежда като суперземен човек. Признавам, че мен ме впечатлява най-много с неговото чувство за самоирония, защото често той пускаше ги на свой гръб по отношение на начина по който изглежда, по отношение на скромното му футболно минало, че ако искате, дори по отношение на неговата достатъчно популярна фамилия, която предизвиква надписи като този. Грайан Потър, както споделят негови много близки хора, такива, които са работили с него в миналото, дори негови бивши футболисти, изключително много държи на отношенията със своите играчи. Иска те да са доволни от своята роля. На терена, в състава, в съблекалнията, в клуба. Иска те да се чувстват оценени отново търсики тази хармония, добри отношения между всички, с които работи. Тоест, Грен Потър, можем да направим извод, че е лидер, но забележете не с арогантност и строга дисциплина, а по-скоро убеждавайки в своите идеи всички около него с работа, усърдие и резултати. Както самия той казва, така се прави най-лесно да убедиш някого в нещо, когато постигаш резултати. Потър държи и на поведението на своите футболисти извън терена, защото той казва те са футболисти в рамките на 2 часа всеки ден през останалото време. Те са бащи, са прузи, синове, приятели. Ние пак трябва да се грижим за тяхното психично здраве. И така, например, често той създава забавления за всички, не само за футболистите. Например, в Йостърсунд има такъв случай, когато събира играчите, треньорския щаб, ръководството изкарва всички на една сцена и там те трябва да направят представление за публика. Тоест той търси всички възможни начини за сплотяване на колектива и за добрата Атмосфера в клуба. И някой от вас ще кажа, да, да, но да правиш нещо такова в Йостерсун, в Слонзи, в Брайтън е много по-лесно и подходящо и имаш е, възможност да го направиш за разлика от Челси. Това е напълно различна работа, напълно различна задача. И да, прави сте. Но от друга страна, не забравяйте, че Гран Потър не е случайен. Той има диплома в сферата на социалните науки и емоционалния интелект. Тоест, той е разбирал тези неща, а не просто е видял много от този живот, както бихме казали у нас. Челси иска династия. Позволявам си да използвам тази свещена за американските спортове дума, защото все повече изглежда, че с назначението на Грен Потър, новите собственици на клуба от Стамфорд Бридж искат да пресъздадат, буквално да изкопират модела на развитие на Манчестър Сити при Пеп Гвардиола, на Ливърпул при Юрген Клоп, дори ако се върнем малко по-назад, Арсенал на Арсен Вегер Манчестър Юнайтед на Сър Алекс Фъргюсън. Защото, като се загледаме в тези личности, да, всички те са блестящи футболни специалисти, фантастични треньори, но какво друго ги обединява? Това, че са фантастични лидери, харизматични личности, че в да кажем, 95% от случаите поведението им е пример за подражание и най-вече, че имат страхотно отношение към хората около себе си в клуба за всеки от Гвардиола, Клоп, Венгери, Фъргюсън, знаем, че те се отнасят като с близки, като с приятели, с всички хора в клуба. Като започнем от чистачите, през домакините на стадиона, хора, които поддържат тревното покритие, абсолютно всички. Те имат отношение към тях, познават семействата им, колко деца имат, колко внуци и така нататък. И това е основата, която може да издигне един клуб, в него да се работи спокойно, всички да идват на работа с усмивка и това да допринася за успехите, дори вече когато говорим за мачовете, може да ви изглеждат много далечни двете неща. Къде е са отношенията с домакина на стадиона, къде е представянето на терена? Когато всичко се прави с настроение, с добро усещане, това определено има своето значение. И до сега това, което чуваме е, че Греъм Потър вече е показвал, че може да бъде такава личност, като, като тези хора, поне че има подобни качества. Ясно, че е далеч от техните Постижения. Показвал го и в Швеция, показвал го и в Брайтън. Въпросът е, че сега, разбира се, нивото е напълно различно и те, първо ще видим как ще се справя от такава гледна точка. Продължаваме с научния подход на Греъм Потър към играта. Много хора близки до него споделят, че той познава футбола, тактиката, игровите стилове, идеите, философиите, но не само от последните 20 години, от цялата история на футбола буквално до перфектност. И разбира се, това му позволява да бъде подготвен за всеки съперник и за всяка ситуация, но не само преди матч, а и по време на двубойта, защото това знаем, че са най-трудните ситуации за треньорите. Когато нещо се случва в матча, ти да знаеш как да реагираш адекватно. И хората, които го правят по най-добрия начин, са най-успешни, съответно и най-скъпоплатени. Но как се е снабдил с подобни знания? Трябва да се върнем към неговото нестандартно начало на менеджерската кариера и много хора ще го определят като минус, вярвам, че не е бил помощник треньор, да кажем, 5, 6, 7, 10 години на по-високо равнище. Лига, едно от чемпионшип. ако искате, Висшата лига и тогава да стане менеджер. Защото Грен Потър започва като менеджер по футболното развитие в университета на Хъл през 2006 година. През 2008 е помощник-треньор на отбора на английските университети. През 2009 е помощник-треньор в университета на Лица. Имайте предвид, че. При университетския футбол той не е като във вища лига, не е като в чемпиаши. В университета футбола се играе буквално по научен начин, по книга. Каквото пише в книгата, като концепция, като основи на играта, това се прави на игрището. И точно там Грен Потър е набавил за себе си огромна база знания за футбола, поставила своята основа и оттам насетне от на надгражда и ще продължи да използва тези познания през цялата си кариера. Като прибавим екстравагантното назначение за технически директор на женския национален отбор на Гана през 2007 година, работейки дори на друг континент, и работата в скромния шведски Йостерсунд, именно факта, че се е справил в различна обстановка, при различни обстоятелства, в различна среда и е бил успешен, също е ключов фактор за това да бъде избрано от ръководството на Челси. Някои хора, разбира се, могат да изтъкнат като минус за Грэм Потър, че той не е бил успешен футболист. Но има много играчи, не само бивши такива, но и настоящи, които споделят, че често футболистите имат по-голямо уважение именно към такива хора, които са доказали, че се трудят с отдаденост, с усърдие и по този начин се изкачват нагоре по футболната пирамида. Правят го по альтернативен начин, започвайки, както видяхте и преди малко, от университетско ниво, през малки клубове, но все пак дори накрая постигат по-големи успехи, отколкото техни връзници, които са бивши футболисти с кариера от по 15 години. Или иначе казвам, футболистите се впечатляват повече и такива фигури им се издигат в очите повече, отколкото хора, които считат, че имат право някакси, ей така, по принцип да бъдат менеджери, просто защото са изиграли 500 мача в живота си, без да полагат много усилия вече, когато влязат в треньорска дейност. Не разбираме, че в Челси има немалко малко млади играчи и моите предположения лични са, че те с радост ще се учат от човек като Грэм Потър, след като го правиха дори при Тома Стухил и при него също напреднаха доста. В тактическо отношение. И а, сега за Потър а, много хора в Англия казват, че ще е по-лесно в Челси, отколкото в Брайтън дори, защото в Брайтън малцина го познаваха и той тогава трябваше да убеждава играчите си с думи и след това с резултати. Докато сега всички го познават. Видимо е, че той е добър предвид това, което е направил и с, с Брайтън. Тоест, той не е нужен да убеждава с думи и с някакви речи, а директно отбора ще започне да работи на терена. А и а една от популярните шеги, но то може и да не е шега, а наистина да е така, а, вероятно играчите на Челси или поне някои от тях си мислят, Крем Потър успява в Брайтън с доста по-посредствени футболисти спрямо нас, ние сме страхотни играчи, някои от нас суперзвезди, какво ли тогава ще направи с нас, вероятно ще постигнем супер успехи и би трябвало точно това да ги кара да са мотивирани и да работят с желание под негово ръководство. Има един особен начин, по който може да бъде описан и характеризиран стила на Греъм Потър. Неговия подход вече в чисто тактически план. И той гласи реактивен вместо активен. Аз съм го написал реакция вместо акция. Или иначе казано, Греъм Потър обича неговия отбор винаги да се съобразява с съперника и да се нагажда спрямо него. Нещо, което се среща изключително рядко сред менеджерите на най-високо равнище, защото от тях какво се очаква? Предвид скъпите селекции и суперфутболистите в съставите им, трябва тимът да има ясно, подчертан и видим игрови стил. Да вземем най-популярните. Тики-така и геген пресинг, например. Но при Греъм Потър нещата не седят точно така. Най-отличителното в неговите отбори е тяхното разнообразие. Сега не ме разбирайте погрешно. Не мислете, че ви казвам Челси ще се брани с десетима полеви футболисти. Ще е в изчаквателна позиция, ще си чака контратаките. Не, нямам това предвид най-вероятно Челси, както беше и Брайтън, ще има инициативата, ще има контрол над мачовете, ще задава темпото, ще доминира. Но Брайтън под ръководството на Потър го правеше с използване на уязвимите звена в състава на опонента. Тоест, той поглежда формацията и си казва, окей, трябва да пратим повече хора в ляво или в дясно или в средата и там да търсим численото предимство. Затова съм написал, че той приоритизира свободните зони и численото предимство, защото той е умен човек. Знае, че винаги две е по-голямо от едно. Три от две, 4 от 3, 5 от 4. И неговите тимове винаги търсят тези ситуации. Численото предимство в дадена зона и оттам да пробият отбраната на съперника. Така че ще е много любопитно да видим как Челси ще се справя с тази роля на отбор, който постоянно се променя спрямо това, което показва съперника и въпреки това доминира именно с подобен подход. Нещо, което дори когато човек си го помисли, изглежда странно, но сме го виждали с Брайтън. Приоритизира свободните зони, съм написал, защото Потър, когато види, че съперника се защитава с а, отбрана в вътрешността на игрището, има пространство по фланговете, насочва топката именно там и търси численото превъзходство в дадени ситуации. Когато пък отбраната е по-разтеглена, вкарва топката в средата на игрището и винаги е готов да се променя. Въпреки това разнообразие, а, честата смяна на схемата, дори на позициите на играчите, все пак Потър създава организация в своите тимове. Всеки знае своята роля и своето място. А имат, му бъде затруднен, то той не е и над. Веднага смея схемата. Ако двама централни нападатели пресират тримата защитници, когато разиграват, той веднага прави линия от четирима, за да улесни подаването на топката. Ако пък пресата основно върху халфовете в средата на терена, тогава веднага и външно стоящите централни бранители излизат на фланговете и там неговият им има повече хора. И сега някои от вас веднага ще кажат, Ма как така Челси ще се съобразява, когато, например, излезе срещу представител на зоната на изпаващите и ще играе спрямо неговата постройка? Отново не го разбирайте погрешно, наистина. Челси ще се съобразява само за да може да доминира и да печели мачовете си по-лесно при Грэм потър. Поне това, разбира се, са очаквания. Вече какво ще се случи и друго. Да ви кажа честно, аз като футболен фен предпочитам отбора ми да има такъв треньор, който е способен да реагира в всякакви ситуации, срещу всякакви схеми и съперници, отколкото да разчита само на един игрови стил и винаги да налага него без значение какъв е резултата и какво случва, защото примери за такива треньори имаме много. Така че не е чак толкова лошо да си реагираш, поне за мен, защото можеш да си противопоставяш на всеки, дори и на тим, който се предполага, че е в по-добра форма и има по-добри футболисти, да кажем, в дарен момент. Можеш да използваш слабите страни на всеки опонент. Да, разбира се, състава може да се обърка от постоянните така че футболистите трябва да слушат Грэм Потър, особено в първите му месеци и начало. Но, както ви казах и преди малко, да реагираш не означава да не доминираш. Така че не се заблуждавайте, просто очаквайте Челси в дадени ситуации от матчовете, винаги да прави някаква промяна и да търси как да пробие съперника точно там, където би трябвало да се случи най-лесно назад в епизода, но по никакъв начин не е на последно място, е факта, че Грен Потър прекрасно умее да развива своите играчи, а не просто да ги изтиска като лимони в рамките на два сезона и след това те да са му безполезни и вече да не се вписват в идеите му и да не стават за нищо и трудно да продължат с кариерата си. Напротив, той само прави футболистите си по-добри с времето или както съм написал, превръща посредствени играчи в топ футболисти. Като примера е Марко Корея, който отново стана негов футболист в състава на Челси. Той учи футболистите си на интелигентна игра, както се казва, т.е. да разпознават отлично ситуациите и в дадени моменти абсолютно сами да преценяват кога трябва да правят ротация, кой къде да отиде, къде да застане, за да може играта да се получи без значение дали говорим за защита или за нападение. Това разбира се помага на неговите футболисти да умеят да играят на различни позиции, а пък това помага при смяната на местата, именно както ви казвам по време на двубойте. Тоест, .е. всичко това с развитието на играчите и обучението им се вписва перфектно в плана на собствениците на Челси за следващите години, когато те се надяват, че в клуба, в отбора ще се развиват млади футболисти, именно с тях ще се стига и до успехи набързо и няколко тактически неща, показани с магнитите. Няма да ви показвам приомите на тимовете, водени от Потър в защита. Само ще ви кажа, че играта в отбрана при него се характеризира с интензивно движение, с агресия, организация, дисциплина, но скоростта е много важна за негови тимове, включително при пресата, която иначе и Брайтън правеше много интелигентно, а вероятно и Челси ще продължи да я прави по този начин, защото все пак и при Тухел. Използваше преса много често именно с затваряне на хората по такъв начин, че да се използват и тъч линиите като допълнителен защитник, като допълнителна стена. Така се принуждава съперника да изнася топката и да направи разиграването си, че да не може да направи подаване във вътрешността. Или ако такова все пак бъде направено, се залагат капани. Тоест при дълъг пас някой човек очаква, че такъв ще се случи, изкача през директния си съперник, взима топката. Просто Брайтън. Потър залагаше много а, капани, когато а, пресира. и не, че казвам супер неприятен съперник, който имаш усещане, че във всеки един момент ще те и дори когато си мислиш, че имаш контрол над мача. Ще опитам сега отново да подредя както трябва магнитите, за да ви покажа какво прави Брайтън в а, нападение, защото това е по-интересно. И да ви кажа, че за мен, пък и не само за мен, най-вече за експертите в Англия, аз успях да ги докарам нещата, най-важните играчи при Потър са четиримата полузащитници в средата. Не случайно и постройката в Англия се нарича 3-4-2-1 с квадрат в средата. Тези четиримата, четирите сини магнита, които образуват този квадрат, защото тяхното движение е супер важно. Те могат да играят на всякакви позиции, да излизат на фланга. Дори двамата, единият тук, другият тук, да се местят постоянно, да отидат в нападение, да тормозят централните защитници. това въжи и за вътрешните калфа. Може да се върне някой да помага в изнасенето, да отиде на крилото, да подсигури съотборник. Изобщо какви ли не е възможности. И когато централните бранители изнасят, тези четиримата създават всякакви коридори за подавания. Може да се обръща квадрата, да бъде такъв като диамант. Изобщо всякакви вариации. Може да бъде само на едното крило да се преместят. И именно с тези четиримата Потър винаги опитва да разбива отбраната на съперника във вътрешността. И когато тя бъде събрана, тогава се отварят пространства на фланговете. Ако тези обаче четримата бъдат добре затворени, да кажем по този начин, би било най-логично, то тогава и Брайтън се виждаше често използва други приоми. Например, когато външно стоящ централен защитник, да кажем от тази страна, държи топката, Халбека отива по-напред, излиза тук един от централните полузащитници и получава. Когато пък един от атакуващите Халфове както се казва, превод няма точен, но за лост един от централните бранители. Ето ви ситуация двама на двама. Ако този човек може да напредне или да подаде, казах ви, Потър търси такива ситуации двама на двама, дори може трима на двама, ако централният нападател не бъде опазен добре. Ако бъде опазен добре, цялата защита се премести, то тогава може да има пространство от другата страна. Брайтън често, когато не успяваше от един фланг, пращаше топката на другия с дълго подаване, да кажем, дори връщайки през централните защитници, оттам атаката тръгваше наново. И много е важно да имаме предвид, че Потър обича халфбекове, които играят с по-силен вътрешен крак. От ляво да играе човек с по-силен десен крак, от ясно да играе човек с по-силен ляв и когато да кажем той успее да влезе навътре, може да подава зад гърба на най-далечния крайен бранител, защото хау-бековете често правяха в, в, в Брайтън именно такива движения. Но постоянно смея на местата, постоянни ротации, много движение и когато това правиш през целия мач на Краса се изморява и сякаш е неизбежно да, да не допусне грешно. И за финал рисковете, но мисля, че те са ясни за всички. Да поемеш Челси е амбициозна цел, но пък много лесно може да съсипеш репутацията си, когато си градил много дълго време. Разбира се, това въжи за Греан Потър. Дали ще получи нужното време за работа, както се говори, че всъщност няма да бъде съден чак толкова строго по резултатите, дори да са неубедителни, ще работи под напрежение на друго равнище, с топ играчи ще ги привърнели ли в суперзвезди, защото това е следващата стъпка, ще има очаквания за резултати, за доста по-зрелищен футбол, отколкото последните месеци при Томас Тухел. Така че има много съмнения и много въпросителни, но не съм написал повече рискове и тази част. Няма да стане по-дълга тя за финал, защото исках да насоча вниманието ви по-скоро към положителните неща в работата на Грем Потър, начина по който той евентуално ще промени Челси. Дали ще го направи, ще видим. Това е само анализ, само въпроси, предположения. Надявам се, че всичко, което чухте в последните повече от 20 минути ви е било полезно и интересно. Ако е така, не забравяйте да харесате видеото. До следващия път на Борда Гем. Благодарим ви, че бяхте с нас.